Да, бе, пусти го да записваш, защото не се знаем се. Шмех. Нали? Ролет. Здравейте, приятели, вие сте с подкаста на по чашка. Или две. Зависи колко дълго продължи епизода. Защо на по чашка? Защо на по чашка? А защо подкаст? Защо подкаст? Защо не? Не, ти един ден каза и бе, човек много ми се говори. И аз казах, защото ти се говорим и пък може да направим така, че да си говорим да заедно. Да си говорим заедно и съответно да си поканим хора. Вече защо е на по чашка, защото това пак има... Да, сферата е ресторантьорския бранш като цяло. Защо ресторантьорския бранш? Аз преди около 2 години вече бях в ситуация, в която имах шанса да си отворя собствено заведение с подкрепата на доста хора около мен и тогава си мислих, че бивайки работил на някакви места, като управител или като какъвто и да е, аз вече съм събрал достатъчно ноу-хау за това как се случват нещата и сега 2 години по-късно мога да кажа с ръка на сърцето, че абсолютно никаква идея нямах с какво се захващам и как го правя и смятам, че е хубаво да направим тази платформа, в която да си говорим с хора, които успешно са преминали старта на собствения бизнес и вече са в момент, в който поддържат едно качество, да се обърнем към тези хора и да ги питаме как, защо, какви са трудностите, какви са тънкостите в целия аспект. Не просто да ги питаме защо това е вкусно или кажи си романтичната история, а по-скоро да навлезем в детайли, мястото ли е важно, концепцията ли е важна, нали, пилето, яйцето или кокошката. Пилето? Пилето. Яйцето или кокошката. Важно ли е първо да знаеш какво ще правиш и тогава си търсиш място или знаеш, че искаш да правиш нещо, после си намираш място и то определя точно какво ще правиш. Нали, те са адски много въпроси, които искаме да зададем на нашите гости. Докъде стигаш, за да го правиш? Докъде стигаш, къде ти е границата, какво ти коства, нали, чисто лични взаимоотношения, какво трябва, нали, сам човек не може, с кого го може, в какво съдружие може да го направи, всички малки детайли, като, нали, за да не затормозяваме и чак толкова публиката, по-скоро идеята е това да е около другите истории, така че да можем да пресъздадем чувството на нашите гости и да покажем любовта им към това, което правят, защото аз силно вярвам, че за да си успешен в този бранш, независимо дали правиш бар, дали правиш ресторант, дали правиш закусване, каквото и да правиш, ако ти гледаш на това чисто и само като на бизнес, няма да сполучиш, просто защото трябва да има душа, трябва да има живец. Това нещо, този живец трябва да бъде даден от човека, който го прави, за да хората, с които той работи, да го поемат това нещо и да могат да го пресъздадат вече надолу към всеки един клиент, който идва. И Седи се познавам от немалко време вече и така ми дойде идеята, споделих му я, той излича за хапа. Да, аз гледах да се включа. Аз пък ще бъда откровен сега, така, защо го правим нещо, което ти не знаеш. Когато бях част от отварянето и така първата 1 година, която беше важна за този ресторант. Да, всъщност Седи откъде се познаваме. Извинявай, че те прекъсвам. Така, ще разберете по-късно защо се сменям на това. Но аз преди 2 години, отваряйки това място, имах щастието един много прекрасен човек да ме запознае с Еди и той беше в такъв момент от живота си, в който се намери в ресторанта, който отворих и така го присвои по един много интересен начин и така, продължи мисълта си. Ами да, за мен беше важно. С теб влязохме веднага в някакви работни отношения, къде споделяйки опит от навън, странстване, учене, работене и сега споделяйки на Софийска земя вече нещо общо. Общо не, но го правим така, всеки по негов си начин. И когато бяхме на Нова година, миналата година, тук с едно много приятно изживяване и мъж вече беше 3 часа след обяд, ние вече 3 след обяд. 3 след обяд. Не изкарахме до толкова, наистина. Беше, може би, 3 вечерта, вече ги бяхме нахранили, вече те са вече така си... Опоили. Опоили и седнахме с теб навънка и ти каза,
не е важно само това да има пари, трябва и душа да има. И аз бях, това да го кажеш 3 през нощта нали... Абсолютно трезво. Така че аз се радвам, че мога да го споделя с тебе. Мен чисто ме вълнува наистина човешката страна на нещата, защото какво е да работиш в това. За момента имам само мечти, може би да се отворя нещо свое, ще видим. Но за момента тази страна ме забавлява. Какво е да си част от човешкия ресурс на ресторант, на бар и какво това представлява. Да разкажем може би малко за нашите гости и какво предстои. Много сме структурирани. Ние. Точно за това го записваме след като мина подкаста и имахме прекрасна среща с Клан Раковски. С Клан Раковски, точно така. Идеята за нашите гости, искаме в първите някои епизоди от този подкаст да ви срещнем с няколко успешни бизнеса, всеки един от които е различен сам по себе си. Започваме с Скарабар, един много успешен ресторант, който е много допустим за всеки един от вас. Впоследствие имаме идея да поканим колеги, които са с много, много успешен бар в София. И оттам нататък, може би, е хубаво да преминем към частта, в която да ви срещнем с всички подзвена, които участват в отварянето на едно заведение. Било то архитекти, било то агенти за недвижими имоти, било то адвокати. Сервис дори, би било готино. И вече основното, и там вече разчитаме на вас. Може да ни пишете в коментар отдолу, може да ни пишете налично, както и където решите. You know what to do. Ще сложим инстаграмите тук отдолу, там отгоре. Какво е инстаграм? Инстаграм. Ти не знаеш. Ти Google Maps не знаеш какво е. Кажете ни, пишете ни за хора, които са ви направили впечатление в заведенията, които посещавате. Било то сервитьори, било то бармани, било то управители, каквито и да е хора, защото сърцето на този бизнес, освен човека, който е дошъл с първоначалната идея, е човека, който го работи. И това са всички мили, драги колеги, които всеки ден идват на работа с желание и оставят проблемите си на вратата и идват с една усмивка да ви обслужат. Било то на бара, било то на масата, където и да било. Ако има такива хора, които са ви създали уюта на дома в един ресторант, пишете ни кои са те, ще ги намерим и ще ги поканим, защото искаме да чуем от тях какво ги мотивира, защо работят това и да разкажат собствената си история. Както казахме, идеята по-скоро на подкаста е наистина да проследим стъпките в отварянето на един бизнес, бар, ресторант, кое е първо, кое е второ. Това е нашето намерение. Мисля, че след този първи пилотен епизод се доказа, че има много какво да се докаже. Нашите гости бяха много искрени и може би те самите наблегнаха на по-личните си истории, които далеч не са не по-ценни. Нали? Те са основата всъщност на всичко. Търсихме да научим стъпка 1, 2, 3 в бизнеса, но както нашия гост Станислав Раковски каза, тайна няма и не мога да ви дам тези стъпки. Всичко става с хора, с доверие и с визия. Те също наблегнаха точно на това. Позволихме си това интро да стане след самото заснемане на подкаста, защото така най-добре можеше да присъстваме какво вие може да очаквате от него. Така че приятно слушване и последвайте ни в Spotify, в Instagram, в YouTube и където другаде. Някъде ще ни намерите. Няма как да е иначе. Да. Странно е да гледаш в камерата. Много. Странно е. Първо, че съм да гледам в теб. Айде на здраве. Да. На по чашка.